А следващият ни гост е Майк Дауни, председател на Европейската филмова академия, продуцент на последният филм на Агнешка Холанд «Зелена граница», който спечели наградата на журито в Венеция и вече втора седмица оглавява класациите в Полша за най-гледан филм, въпреки че е атакуван от властите. Той у нас заради представянето на своя роман «Златото на Истрия» в рамките на Синелибри тази вечер. Здравейте, добре дошли! Hello and welcome. В «Зелена граница» темата са бежанците от Сирия и Афганистан и проблемите, с които те се сблъскват. Сега в Израел има война, откъдето също се очакват бежански потоци. Сякаш светът се тресе. Имате ли отговор, господин Дауни, и защо? The refugee problem has obviously been the fault line of the 21st century. Бежанците очевидно се превърна в разломната линия на 21 век, до ден днешен. Света се промени по много различни начини, откакто започна бежанската криза. И докато Западът не постигне някакво по-добро разбиране на основополагащите причини, защо хората напускат домовете си и тръгват по този път, нищо няма да се промени. В случая на зелена граница имаме хора като Лукашенко и Путин, които преднамерено ползват бежанците като оръжие срещу Европейския съюз. И докато това е така, нищо няма да се промени. Случващото се в Полша в момента е една от националните и международни трагедии на нашето време. Полското правителство възприе агресивен подход към бежанците. Аз считам, че това е много недемократично, но също така и много нехристиянско. Като режисьори и сценаристи ние бяхме заплашени от полското правителство. Режисьорката получи 8 писма, защото е еврейка. И това е голям проблем за творците. Имаме война в Украйна, сега имаме и войната, която Израел започна срещу Хамас. Имаме и Нагорни Карабах, където също ври кипи. Темата за тези конфликти интересува ли ви като творец? Absolutely. I mean, they go to the very heart of what I believe an artist should be doing, which is dealing with the contemporary problems of our time. Всъщност на това, което един творец би трябвало да прави, а именно да се занимава с проблемите на своето време и да даде своя малък принос за промяна в начина, по който хората мислят за тях. В случая на Украйна ситуацията е изключително ясна. И тя е в фокуса на нашия филм «Зелена граница», защото ние гледаме мургави мигранти от Близкия изток, които се опитват да влязат в Полша от Беларус. Поляците направиха много рязко разграничение в това, че когато се случи войната, те отвориха вратите си за милиони бели християни. Докато има хиляди мургави мюсюлмани, които се опитват да влязат от Беларус и не им се позволява заради цвета на кожата им и религиозните им вярвания. Филмът се опитва да се забрани в Полша, «Зелена граница». С какво лентата е неудобна за властите, според вас? И въобще изкуството, с какво изкуството пречи на управляващите? It's very hard. You know, I work with Agnieszka Holland, who is a 75-year-old woman who's a bit shorter than me. And she is the polygamy #1 in Poland, and everybody is frightened of her. I don't know why. All she does is tell the truth. Politicians in Poland are frightened of the truth, and they are undermining the European values that we have and that we espouse, and that in most democratic civilized countries we embrace, because the
вярваме в свободните демократични страни, защото европейският идеал е демократичен и е нещо, което трябва да отстояваме, докато в Полша изглежда да се отдалечават от него. Като цяло, политиците страхуват ли се от хората на изкуството? Какво впечатление имате? Политиците, струва ми се плашат от истината, без значение дали я казват творци. Когато правиш един филм, президентът, министър-председателя, министъра на правосъдието, всички се изказват и ти казват, особено в този случай като еврейски режисьор, ти казват, че това, което правиш, е нацистка пропаганда и че твоята работа е като тази на фашистите през Втората световна война. Те наричат хората, които гледат филма, прасета в киното. Плашат се, защото след една седмица има избори. Имаше един протест на над 1 милион човека в Варшава миналата седмица, подкрепа на опозицията. И нашия филм, който е изключително необичайно, постигна 500 милион зрители в кината през последните 2 седмици. Така че преди изборите хората, така се каже, гласуват с краката си. Тази вечер в София обаче е голямата премиера и представяне на вашият дебютен роман "Златото на Истрия". Тема, която вие разкривате в вашият роман. Нещо различно от политика. Няма толкова злободневни теми в нея. Всъщност, роман за какво е това? Greed. The novel is about greed. I can expand on that. Това всъщност е роман за алчността. Действието се развива в 3 различни исторически епохи. В нашето съвремие, по време на партизанската съпротива 41-45 и на римската гладиаторска арена през 81 преди Христа. Това собствено са 3 романа, обединени в един, и това, което ги удържа, е отровния еликсир, невероятната миризма на трюфелите от полуостров Истрия. Става въпрос за алчността, която предизвиква трюфела от Истрия. Ето този безформен предмет, който виждате в средата на корицата. Чувствате ли се уютно в си на романист? Oh, yes, I do. I mean, I've been making films. I've been involved in storytelling since I was a child. I wrote my first play when I was 14 years old. Написах първата си пиеса, когато бях на 14. Работил съм с Жан Жене по нова английска версия на неговата пиеса "Под надзор". И написах първата си професионална пиеса, когато бях на 19. След това съм работил в театъра, в киното, в продължение на вече 20 години. И за 20 години съм създал над 100 филма. Така че съм се занимавал с разказване на истории цял живот. Но пиеси, филми и така нататък са проекти, по които работиш с много други хора. Автора на един филм в крайна сметка е голяма група хора. Докато тук беше много освобождаващо това, че работех сам. Не беше нужно да работя с други хора. И продукта на труда ми зависеше изцяло от мен. По някакъв начин това е много по-забавно. При киното трябва постоянно да търсиш голям бюджет, да ходиш в министерството да просиш за още пари, докато тук това не се налага. Една много различна дисциплина е, но е чудесно
интересно, да не е нужно да събереш цяла армия от хора, за да направиш нещо. Това, че можеш да го направиш и сам. И до някъде съжалявам, че толкова дълго съм чакал да правя. Какво казвате на вашите почитатели със златото на Истрия? In terms of storytelling, it's an adventure, it's entertaining, it's a ride, but also there's a kind of a moral behind it, and it's a moral not in a kind of a biblical sense about greed, and that forms, it's the first book in a trilogy, which is called the Three Colors Istria trilogy. I've almost finished Istria Black, which is the sequel, which is about hate. Истрия черно, което е продължението и се занимава с омразата. И последното ще бъде Истрия синьо, което е за корупцията. Така че имаме алчност, омраза, корупция. Звучи много библейско, моралистично, но не. Много забавно четиво е, приключенско е, прекарва читателя през множество моменти в историята, които може би са интересни, интелигентни, ще ни покажат нещо за изкуството и надявам се ще донесат на читателя удовлетворение. Звучи забавно и интересно, със сигурност ще я прочета. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Дауни. Много ви благодаря. Така приключваме от мен и екипа Довиждане.